Ученици, подготвила съм ви една кратка кръстосовица. Аз ще ви казвам гатанки, а вие трябва да познаете думата, за която се отнасят. Първата е: зелена скачаща в блато дълбоко, в дъжд я чуеща кряка високо. Обича водата, от нея не бяга. Познай кой е този певец. Това е жаба. Точно така. Нека да продължим с следващата. Хитра рижава сопашка красива в гората живее, умна и дива. Щом види кокошка, ще я излъже и пак ще се смукне в дупката бърже. Кое е това? Лисицата. Точно така. Номер 3. В джунглата силно ръмжи и реве, всички се крият, щом го зове. Кой се крие в джунглата и силно ръмжи? Лъвът, разбира се. Продължаваме напред. Голям суши като ветрило, хоботът дълъг му служи умило. Нека сега да си припомним, кой имаше големи уши и дълъг хобот? Слонът. Точно така. Хайде да видим дали ще познаете и тази гатанка. Жълтичко мъничко плува в езерце едничко. С майка си върви под строй. Познай кой е този герой. Кой е този герой? Пате, да, ученици. Продължаваме с номер 6. Черупка твърде гръбче и пази, бавно върви, но никой не я гази. Щом се оплаши, в дома си се скрива и чак когато е мирно излиза. Може ли да познаете кое е това? Костенурката. Точно така. Справяте се отлично, почти сме готови с кръстосовицата. Номер 7 е: шия дълго до небето, петна шарят му пълтото. Нежен, тих и мълчалив, кой е този великан красив? Хайде сега да си припомним кой имаше дълга шия до небето и петна. Това е жирафът. Точно така. И последната дума от нашата кръстосовица. Бавно върви и къщичка носи. В градината често листенце си носи. Кой имаше къщичка на гръбчето си? Охлюва. Точно така. Справихте се отлично, деца. Обаче има една тайна. Вие най-вероятно не сте забелязали, но в средата се получи една дума. Коя е тази дума, ученици? Думата е животни. Точно така. Всяка една гатанка принадлежеше към едно животно. Това именно и ще е темата, за която ще си говорим днес. А по-конкретно домашни и диви животни. Животните се разграничават на тези, които живеят в близост до хората, домашни, и тези, които живеят свободно в природата, диви. Съществено важна за оцеляването на животните е човешката грижа и любов. Без значение дали едно животно е диво или домашно, то има нужда от нашата любов, подкрепа и грижа. Първо ще си поговорим за домашните животни. Домашните животни са опитомени от човека животински видове за различни цели. Добив на продукти като месо, мляко, яйца, вълна, както и за работна сила, впряг, косене или за компания и емоционална връзка. Те са част от нашето семейство. Домашните животни се разделят на домашни любимци и селскостопански животни. Подготвила съм ви табло с илюстрации на различни домашни животни, като например кокошка, крава, мишка, куче, кон, гъска, овца, коза, магаре, костенурка, котка, морско свинче, папагал, патица и петел. Някои от тези животни, както забелязвате, живеят в фермата, в нашата градина, докато останалите живеят в нашия дом. Нашите домашни любимци са тези, които живеят в нашия дом. Сега преминаваме към следващия вид животни – дивите животни. Те живеят свободно в природата, в горите, полята, градовете, селата. Човекът не се грижи за тяхното отглеждане. Те сами търсят храна и подслон. Дивите животни са част от красивата и разнообразна природа. Как според вас човек се грижи за опазване на застрашените от изчезване животни? Ние хората се грижим за опазването им чрез опазване на околната среда. Когато ние пазим околната среда, опазваме и живите същества в нея. Подготвила съм ви още едно табло, но този път с диви животни. Вижте колко голямо е разнообразието от диви животни. А вие знаете ли къде можете всъщност да видите диви животни? Можем да открием диви животни в зоологическите градини. Обаче там трябва да спазваме правила, нали така?
Можете ли ми кажете какви правила трябва да спазваме, когато посещаваме зоологическа градина? Най-важните правила са да не тичаме, да не дигаме шум и да не се приближаваме близо до клетките им. Мястото, на което можем да открием тези животни, са енциклопедиите. Енциклопедиите са книги, които съдържат ценна, интересна информация за животните. Ето как изглеждат няколко енциклопедии. Ученици, основната разлика между домашните и дивите животни е начинът, по който живеят и връзката им с хората. Домашните животни са част от човешкото стопанство и живот, докато дивите животни съществуват самостоятелно в своята природна среда. Ученици, подготвил съм ви една игра с кутии. Аз ще отварям по една кутия, а вие ще ми отговаряте на въпросите. Първата кутия съдържа: грижи ли се някой за домашните животни? Да, правилен отговор. Втората: по какво си приличат кравата и овцата? Те дават мляко, точно така. Третата кутия: домашни животни ли са мечката, лисицата и сърната? Не, правилен отговор. Не са домашни животни, те са диви. Четвъртата кутия: вярно ли е, че дивите животни живеят свободно в природата? Да, вярно е. Кутия номер 5. Вълкът домашно животно ли е? Не, ами какво животно е тогава? Диво животно е, да? Кутия номер 6. Как се нарича мястото, в което се отглеждат диви животни от различни страни в среда, близо до природата? Зоопарк, както говорихме преди малко за него. Кутия номер 7. Как хората се грижат за дивите животни през зимата? Като им дават храна. Това е правилният начин да се грижим за тях. Кутия номер 8. Къде живеят домашните животни? Във фермата, да, те живеят във фермата. И последната кутия номер 9. Къде живеят дивите животни? Те живеят свободно в природата. Отново правилен отговор. Справихте се отлично с тази игра. Сега ще направим един работен лист с твърдения, които са верни и грешни. Първото е: кучето е домашно животно. Това е вярно. Лъвът живее в гората и е домашно животно. Не, това е грешно, то е диво животно. Мишката винаги живее у дома като домашен любимец. Това е грешно. Конят може да помага на човека в работата. Това е вярно. Прасето е диво животно. То е домашно животно. Това е грешно. Лисицата живее в кокошарника. Това също е грешно. Зайчето може да бъде и домашно, и диво. Това е вярно. Котката е дива, защото обича да ловува. Това е грешно. Зебрата има черни и бели раета и живее в саваната. Вярно твърдение. И последното: жабата живее и във вода, и в суша. Това е вярно твърдение. Време е да направим обобщение на нашия урок. Какво означава домашни животни и кои са те? Домашните животни са тези, които са опитомени от човека, носят ни емоционална връзка и определени продукти. Какво означава диви животни и кои са те? Дивите животни живеят свободно в природата и не зависят от човека. Къде можем да открием диви животни? В зоопарковете. Къде можем да прочетем повече информация за животните? В енциклопедиите за животни. Ученици, справихте се отлично. Вие вече знаете кои са диви животни и кои домашни.